На къде ще ходиме? А? На къде ще ходиме, Бети? Ела. Айде ей натам да се разходиме. Искаш ли ей натам да се разходиме? Искаш ли? Айде, отиваме натам. Айде, Бети. Не насам, а натам. Айде, идва. Много си послушна. Много послушна. На къде ще ходим? А? На къде ще ходим?